Здравейте, приятели! Добре дошли на моя канал Хоби овощарство с Цветан Цветков. Искам да ви покажа още един случай на две праскови, които не избиха никаква пъпка, а чак долу. Това е често срещано явление при прасковите. Те много трудно избиват тук по ствола, като другите дръвчета. Затова при това положение казваме и оставяме само това. Тъкмо ще стане една мощна фиданка с хубав корен. И ето го тук, го имаме същото. Фантазия. Това е нектарина и по същия начин нагоре не е тръгнало нищо и е прерязан. Така че няма да се притеснявате. Случват се тези неща. Много е важно да се вземе на време да се направи каквото трябва, за да може през тази вегетация да се израсте нова фиданка и хубаво укоренена и до година да си я формирате наново и гарантирам, че няма да имате такъв проблем. Като това да не се пробудат пъпки, щом вече си израсла за собствен корен. Хубав ден на всички!